yapmayacağız şu an. Ne fotoğraf? O diyaktite mi ya? Dokaz. Ovo je za dugo sjećanje i uspomena. Boja nima jedan dokaz fatalica. Sada znamenu ne se vrtam pozadnje da snimam, pošto gledajte kje reče da ne snima. Zato ne se vrtam. Napred. Da molam svrti se. Nema. Ej, jat. Ej, Maki. Maki, ovo je prikazni što kaže. Si bila crven kapa. I evo je pesna. Imala crveni gajk. Brat, majicama na kameru dobro ne stoju. Kako mi kaže ti? E, on... Slušaš, kate? On je kupi majica koji će napravi cicki vaka maški i mrda. I će mu vibrinu da ogotu. Lele, pa, lele. Nemoj ovo ti na Facebook. Ne vidimo mene, ve! Нас снима ги позади 23 години. Ево ги имам, ово. Вамо, вамо. Ей. Снима ги кумаром отзади. Знаете, не те фатих, не се сега. Я съм опия, мислам. Да, бутел тука има. Бутел репрезент. Ало, 23 ка. Лична карта ке имам. Не знам женски, защо не сега да се снима. Ти брат, добър си? Я? Чекай. Супер. Чекай да имам. Бей, ме, кой знае, що си е влага сърта. Брат, сега не са какви ми ги лако си пръцвам. Не се заебаваме. Защо матно по сега покажам? Брат, защо ми е? Сгази го, мама ме му. Абе, кай ми е матчето. Матчето. Кой ти кажеш? Беги ми! Сирни му, бе! Чече, ало бре, комбиста! Че се мичеш или я да те мичи ова, бе? Аки, вади реквизите. Жмигайте се ви като иначе, така трепка по дадаеш. Ищерът ламбиче. Мили, друже, не 45 пишу, а? Може да има джазър и намали. Намали на 40. Ти ми даме нова. 35 пишу, аш? Ти 10 поиш. Сега стотка си подръчи, защо за 3 рава? Стотка? Шорто ден, планко. 4 пара на очери. И ой, купи патик. Да, и вака се загледи в пръстени, вака и правам. И вака ме ги.